Какво толкова се притесняваш? Забих. От мен ли? Аз не хапя хора. Малко притеснен ми се струва. Как мога да те разпроложа? Разпредложа? Предразположа? Имаш ли гъдела? Не. Просто ми трябва малко време да се поотпусна, да се адаптирам. Кажи нещо. Какво те вълнува? Кажи нещо. За какви теми обичаш да говориш? Нещо конкретно? Айде! Любим цвят? Кажи нещо. Да се целувам, искаш ли? Да. Айде! Да, Георги, айде затваряй, че съм в книжарницата вече и сега ще взема тетрадки. Ей, значи голям зор. Шапиш. Здравейте, здравейте! Добър ден! Аз за моя синковец, че започва училище след някой друг ден, да му взема някой тетрадка, помагало, моливник, те нали ги знаеш. Ами да ми предложите нещо е така на далавера. Че те училища парите, мисля, че ги риним с лопата. Чакайте да ви да списа какво пише. Ами ще искам 5 тетрадки с квадратчета. Имате ли? На квациничка са. Да, имаме на 20 лева са. Как 20 лева тетрадка, бе? Ма ви... Ами на 20. Как 20 лева? Някой по-ефтина няма ли? Вие от какво ги правите? От злато ли ги правите тези тетрадки? А, не, без тетрадки с квадратчета. Имате ли с редове? 5 Да, ще на искам. 15 лева. Ма как по 15 лева на тетрадка? Вие чувате ли са, бе? Той книжарница или месарница е? Вие на килограм ли ги давате? Мале, как не ви срам, бе? Ми един химикал ще искам тогава. То се е видяло, че тетрадки няма да купувам. Един химикал ми давай. Ами добре, 5 лева ще ви струва. Маля! 5 лева за химикал! Ма вие побъркани ли сте, бе? Ма къде се намирате, бе? В евро ли ги смятате тези цени, бе? Мале, как ни ви срам, бе? Шаварот би така да му взема аз някой друга тетрадка. Няма се занимавам с вас. Георги, ще миниш и без тетрадки тая година, май. Айде! Георги! Кажи, мамо. Защо си се затворил в стаята си цял ден, бе, момченце? Заради акнето ми. Нали ти казах, че няма защо да се притесняваш? Това си е нещо лечимо. Ще го оправим с дерматолог. Виж какво намерих тук в интернет. Биодерма започват кампания точно за това. Заедно сме. И ти ли имаш акне? Не, бе, Георги. Кампанията се казва Заедно сме. Заедно сме в борбата срещу акнето. О, така кажи. Ето. Може да те запишеме на заедносме.bg за безплатен преглед с дерматолог. Виж. И тук пише, че прегледите са от 13 до 24 октомври и всеки може да се запише на безплатен преглед. Тъкмо ще кажа на Леля ти Снеже. Да запише и Сашко да ходите двамата. А вие какво чакате? Запишете се за безплатен преглед на заедносме.bg. Мамо, добре ли си? На кого говориш? На никой, бе, Георги, на никой. Георги, друг път да не се притесняваш да говорим за такива неща. Знаеш, че съм оправна. Хайде. Добре, мамо. Значи, родителски срещи всеки път. Пенче, здрасти, ма! Айди после да пим кафе след родителската. Айди, добре, да се обадиш, сигурно пак ще ни искат пари. За какво друго да ни събират? Те на родителски срещи друго не искат. Само пари. Ония ден ми се обажда дъскалицата. Искала пари за учебник по английски. Бе, какво стана? Къде е тая дъскалица? Няма я още. Аз имам да гоня автобус. Ти на Тедито майката ли си? Че не съм те виждала. Много сте пораснали. Бе, къде е път тая? Здравейте, скъпи родители! Айде, честита нова учебна година! Тя се сети да дойде. Извинявам се за забавянето. Здравейте, как сте, госпожо Караманова? Така набързо да се провериме кои сме тук. Да, тук съм майката на Георги, аз съм, да. Ваня.
Майката на Георги, да, добре, добре, щом сте тук да започваме. Започвам с най-важното – парички за боя. Ще боядисвам стаята. Какви пари пак за боядисване на стая? Нали миналата година я боядисвахме? Какво ще прави тая стая? Тя стана като... и аз не знам какво. Стига се излагах ти. Значи, добре си е стаята, няма нужда да събираме пари за боя. Добре. Пари за боя. Аз от дома не съм боядисала. Следващото в списъка парички за помагала. Стига па с тея помагала, бе. Колко пък помагала ще купуваме? Значи аз се охарчих много 250 лева. Вие знаете ли, че водата я дигнаха? 250 лева. Ох, вижте какво. Аз ще тръгвам, че ще си изтърва автобуса. Да. Добре, щом имате по-важна работа, няма проблем. Айде, чао, леко. Довиждане. Пенче, бъди за после за кафе. Айде. Георги! Айде бе, момченце, бе, аз колко пъти ще викам, бе, ще изтървеш автобуса баш за първия учебен ден. Как ни тъй срам, бе? Значи не храни майко същият като баща си. Айде, ставай! Колко пъти ще викам аз? Колко? Стига де. Айде бе, Георги, бе, момченце, бе, ще изтървеш автобуса, тръгвай! Чакай, дай да ти подлея, да ти вари. С тези оценки нищо не се знае. Трябва ти много вода. Айде! Поживо, поздраво, айде, хващай си партаке, ще заминавай. Дръж, чакай. Тук съм взела една китка за госпожата. Айде, дръж. Айде, Георги. Тръгвай, кома гледаш. Добре, тръгвам. Айде, жив и здрав и много успехи. Айде, чао. Най-накрая почнато и училище. Сега ще си поживея. Мамо, изтървах автобуса. Георги, бе! Здравейте, скъпи мои ученици, учители и родители! Честит първи учебен ден на най-елитното училище в България! Аплодисменти за вас, за всички нас! Нека тази учебна година бъде за пример като миналата година и да сме отново на първо място в класациите за най-елитните училища в България. Аплодисменти за мен, за нас, за вас! Нека да има по-малко двойки, по-малко отсъствия и повече статуетки за мен, за нас, за всички вас. И да сме отново на първи места. На първо място, по-точно, защото е само едно. И това ще е нашето место. Честит първи учебен ден! И аплодисменти за мен, за вас, исках да кажа учители, ученици и родители. И нека сме на първо място в класациите. Честит първи учебен ден! Нека да чуем първият звънец за тази година. Сега. Нека да чуем първият учебен звънец. Сега. Как беше? Добре ли? Добре. Свободни сте! Dame un grr, okay, Arabi gila bela. Dame un grr, okay, Arabi gila bela. Haydi sarine. Хайде, ученици, по двама за ръка към класните стаи. Хайде, първият звънец удари. Чао, мамо. Чао. Георги, как си, моето момче? Хайде, честит първи учебен ден. Здравейте, госпожо Караманова. Честит първи учебен ден и на вас. Да си жив и здрав и да има много шестици тази година. Съмняваме, но надяваме се.
Какво е това, което държиш? Имам подарък за вас. Подарък ли? Че какво да го правя той дърва, бе? Заповядайте. Благодаря ти, Георги. Нямаше нужда да ми подаряваш цвети. От мама. Майка ти много добре се изсетила за мен. Да, айде влизай, хващай се за Сашко и влизайте в класната стая. Добре, Хайде, Сашко, хайде. Дърво ще ми дава. Иванова, здравей. Какво е това? Абе, един от моите ученици дърво ми дава. Що ти Да. храстма? Цвети вика. Цвети. Айде, влизайте. Аз имам ли конфитюр за тези палачинки? Аз нямам конфитюр за тези палачинки, бе. Георги! Оф, мамо, кажи! Георги, айде да вървиш до магазина да купиш един буркан конфитюр. Играй на компютъра сега, не мога! Айде, палачинките са по-важни от твоя компютър. О, И, значи. кажи! Георги, айде бързи върви до магазина да купиш един буркан конфитюр. Стига де! Да, за палачинките, че няма никакъв. За един буркан конфитюр! Един буркан конфитюр ти казах. Ох, добре, отивам. Мамо, ето ти конфитюр. Айде бе, Георги, от кога те чакам? Какво е той, бе? Ма нали каза, че искаш конфитюр? Ти не каза колко голям буркан. Какво е това пискилче маничкото, бе? Ама ти не каза колко голям буркан. Какво е това, бе? Аз ти казах да вземеш един голям буркан конфитюр. Той не ми стига за един зъб. Ма какъв си ти, бе, същият като баща си човек? Не може да те накара нещо. Значи, ще отида сама да си го купя този конфитюр. То се е видяло. Какво да го правя той? Какво? Изчезва ми от главата. Леле. Човек не може да ги прати до магазина, бе. Не може.